Ако тази чаша можеше да говори, щеше да каже: успех с великденската маса, Мацко! Имам празна маса и твърде много идеи. Какво може да се обърка? Колкото повече точки, толкова по-великденско. Или поне така си казвам. Зелено, зайчета, Happy Easter, маса в празничен режим, активен. Сладките са във форма на сърце, защото въглехидратите заслужават любов. Истински лалета, защото фалшивото спокойствие си иска истински цветя. Детска градина? Не. Това е арт-инсталация в стил Зайче Шемет. И вуаля! Пинтерест ме гледа с респект. Или поне така си мисля. Весели празници и помнете, ако не ви се получат яйцата, винаги има бисквити. Понякога всичко, което ни трябва, е усмивка и бисквитка. Ако си съгласен, харесай това видео.